Здравейте, приятели! Ето днеска, докато си почивам, както бях обещал, показвам как правя кофража. Значи, кофражните платна аз вече си ги имах. Вече 3 пъти заливам с тях, само ги припърлям. Ето, широчината, която се получава е 16 см, височината е 60 см. Сега тук още не съм сложил арматура, ще сложа арматура вътре, просто показвам как се получава. Ето тук, не знам дали ще се види, свързването към другия бетон. Ето тук съм забил шишове арматурни, да може да се направи връзката. Малко съм го изкъртил, надявам се, че се вижда, да. Ето така ще се получи. Ето имам още малко платна да слагам. Арматурата. И наутре най-вероятно, или пък днеска може да го залия. По-късно ще направя още едно видео, да е по-подробно. Благодаря. Ако има някакви въпроси, питайте.